Здравейте, скъпи телевизионни приятели! Балкан Фолк започва, аз съм Весела Кънчева. Вече сме във втората половина на първия месец на новата 2020 година. Бързо се изтъркаляха дните, забързане ритъма на ежедневието ни. Затова аз ви предлагам да го обуздаем по възможно най-приятния начин, чрез музика. И при това народна. По отношение на музикалния фолклор, една наша поговорка мъдро казва: песен синур няма, хоро не старее. Синур означава граница, което ще рече, че народните песни нямат граница. А хората ще бъдат винаги млади и живи, защото една от най-характерните черти на нашата народопсихология е именно стремежа за приемственост между поколенията. Нека да видим, ще намери ли тя потвърждение и в днешния брой на Балкан Фолк. Ето накратко нашия план за днес. Днес Балкан Фолк ще започне с изпълнение на фолклорна формация Харлък 2015 Асеновград. След това очаквайте изпълнение на танцова формация Пендар към сдружение Пендар град Пазарджик. Днес ще ви срещнем и с мъжка фолклорна група Змейчани и фолклорна формация Змейчани от доспадското село Змейца. На финала ще ви припомним четирите песни от класацията Песен на месец януари. Днес предаването ще започнем с песните на фолклорна формация Харлък 2015 Асеновград с художествен ръководител Сийка Каранлъкова. През фестивално лято 2019 този състав отбеляза две успешни участия в музикални празници Еврофолк – в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода» и в Световния шампионат по фолклор Уърлдфолк. Днес ще видим и чуем състава на хисарска сцена като част от конкурсната програма на Балканския шампионат. От участието си в него асеновградчани спечелиха златен медал и номинация за гран-при. Вижте и чуйте представенето на първите ни участници за днес.
Честитя високото отличие, което получихте. Какво стои зад него? Зад високото отличие на фолклорна формация Карлък стои първо едно много добро приятелство между нас. Много хубави отношения между нас и тогава стои много труд. И честно казано, ние сме си амбициозни. Искаме винаги да сме на първите места. Аз си го казвам. Така. Големите награди се дължат и на сполучливия избор на репертуар. Какъв беше вашия, този, с който спечелихте наградата? Да. Бяхме заплакала егората на Филип Кутев и Гюл Гюл Моми на Кауфман. Лека им пръси на двамата. Оставиха едно значително творчество народно. Нашата формация, аз се придържам винаги към три гласа. За мен това е задължително да пеем три гласа. Както видяхте, репертуарът ни е много тежък на нас. Песните са много трудни и почти никой не се захваща дори да ги пее. А за в бъдеще имаме проекти също да пеем и от Филип Кутев. Ще пеем също така от Евстатий Евстатиев. От Стефан Мутафчиев. Лично аз се хвърлям на тези автори, защото съм работила с Стефан Мутафчиев. С какви впечатления се тръгвате от фестивала? Тръгваме си с най-добри чувства и прекрасни впечатления от този хубав фестивал, от този хубав конкурс. И разбира се, много се радваме, че получихме високо отличие.
Поздравления за фолклорна формация Кърлък 2015. А сега имам удоволствието, скъпи приятели, да ви поканя да видите и един от танците на танцова формация Пендар от Пазарджик с ръководител Емил Иванов. Държа да споделя с вас, че това е един от любимите мои състави, но очевидно не само аз харесвам формацията, защото журито на Третата световна купа по фолклор в Велико Търново също е дало висока оценка на представенето на тази формация. От този международен форум Пендар се окичи с златен медал. Нека да видим дамите от Пазарджик с шопски танц. Thank you.
следващите минути ще насоча вниманието ви и към изпълненията на едни други отличници от шампионатната система на ЕАФ. За мен е удоволствие да ви представя мъжката фолклорна група Змейчани и фолклорна формация Змейчани от доспатското село Змейца. Съставите са сред участниците в 9-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2019. От участието си в този форум Змейчани спечелиха златни медали. Ръководител на формацията, на формациите е господин Емил Пехливанов. Чуйте ги! Добър вечер! Добър вечер! Как се чувствате днес в Поморие? Ами чувстваме се много добре и прекрасно, защото за втора година се явяваме в Поморие. От сърце на цялата формация благодарим за прекрасната организация, благодарим на уважаемото жури. Специално за Поморие ние сме много доволни от организацията. Нека да запознаем зрителите с вашата дейност, от кога датира тя и каква е идеята. Ние сме сравнително млада формация, но основната цел на нашата формация е преемствеността, защото в нашата формация участват от малки от 7 годишни до 67, т.е. 3 възрастови групи. С какъв репертуар се изявихте? Ами с типични песни, от която едната песен е с текст много стар, Дуйни ми бял вятър, която е една песен за нашите овчари, които са ходили в Гърция, нали, на времето, когато е нямало граници, и тази песен е донесена от там, и текста, който ние го изпяхме, няма да го намерите никъде. Другата песен... А вие къде го намерихте? Ами, издирваме такива стари текстове. А другата песен изобщо няма да намерите никъде запис. За първи път е изпълняваме Спишли Фанки. Тази песен за първи път е пеем и се надяваме и занапред. Ще издирваме, нали, автентични песни, понеже ние се занимаваме изцяло с автентичен фолклор. И като вече занапред
показваме, че искаме да разработваме и танци и да запазим фолклора жив, както са ни го предали нашите деди. Спишли!
24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 14 до 18 май 2020 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново творческа изява ще имат хиляди певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 16-то издание на фестивала ще се проведе от 17 до 22 юни 2020 година в Царево и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди участници от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Скъпи приятели, след толкова различни изпълнения, дойде моментът, в който да си припомним и четирите песни, които участват в нашата класация за месец януари. Нека да ги слушаме и гледаме много внимателно. Yeah.
на финала е време да си кажем довиждане, но преди това ще ви припомня, че трябва да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант е да ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.